щастливец. И батиш матката направо си изнервен. Той игра, ама ти трябва и да си пич в един момент. Трябва да имаш достоинство. Трябва да имаш достоинство, брат. Иляна, ти чувстваш ли се застрашен до вечера? 100%. След първия ден, в който Ванко на първия съвет още ме нахака така, 100%. Освен това, той ми каза, че не е вероятно ще гласува за мен, въпреки че ми се казва нещо тук на водата, че извинявам се, прости ми, смисъл, не трябваше така да го правя, така, но според мен той пак би гласувал за мен. Ние двете сме склонни да гласуваме за Зоран. А ти за кой би гласува? Аз съм твърдо за Зоран. Алекс, мислиш ли, че ще си играе имунитет? Не знам. А мислиш ли, че може ти го даде? Не ме ли? Не. Не. На този етап, според мен, никой няма да се даде амулет на никой друг. Брат, моят глас е ясен. Вие правете каквото решите. Да, това глас е ясен. Ма ти не го мислиш добре. Да ти го кажеш защо веднага? Да. Защото в първия момент, когато дойдат от другото племе и кажат, ние спасяваме Илиян, къде отива това глас, защото си това? Няма да кажат, брат. Няма да кажат. Нека остави ги карта това. Кажи след това. Ако те кажат това, означава, че на някои от битките Илиян е казал спасете. Според мен спасение ще е най-вероятно Георги, защото нашата логика беше да спасим Джулия. Да. Те ще искат да спасат по-слаб, за да изгоним по-силен. За да мога да изгоним по-силен, за да може да играе на следващата игра още утре и други. Според мен другото племе ще защити някой по-слаб играч, защото би било глупаво да защити силен, при положение, че следват битки за храна и за още имунитет и така нататък. Честно и кажа, мене направо му боли главата от такива глупости. Ама брат, глупости, това е играта. И според мен е изключително важно в крайна сметка кой ще бъде спасение. Много е важно арбитъра Анелия, кого ще спаси на племенния свет. Смятам, че убедихме доктора и Илиян, че ние също ще гласуваме в посока Зоран, за да може Алекс да е спокойна, да не изиграе своя идол и ние да гласуваме за Алекс. В една много интересна и заплетена ситуация бих я описала нашата система 4-4-2. Рискуваме Зоран да си тръгне тази вечер, борим едни гласове, но реално винаги един от тези гласове ще бъде отнет. Аз съм им казала, че ще гласуваме за всичките за теб. Вие сте бахте, ще ме върти. Сега до вечера ще ми изгоните. Няма да те изгоним, Зоки. Без да искате, ще стане някаква... Няма да те изгоним, обещавам. Ще стане някаква тъпотия с един глас, ще си извадите имунитета и заради един глас на каже го, на Илиян, аз ще си тръгна. Единствено Зоран много ме дразни. Той винаги иска да е център на вниманието, което е супер смешно. В смисъл, ние сме 10 човека, ти не даваш на хората да се изявят. И гледам, че доста хора се настроят срещу него. Значи ходим само по двама в сала, за ако се мре, да се мре в компания. Първото ми желание за изгонване би било Зоран, защото смятам, че е най-непредсказуем, най-опасен като играч. Обрат винаги може да стане. Против мен биха гласували Алекс, доктора под влияние на Алекс или Илиян. Изведнъж аз мога да се заминах, стой та гледай. Опа! Замина! Вие направихте, не само, вие направихте подводница, бе. Опа! Замина! Бонток се подготвят за своя първи племенен съвет, на който арбитър ще бъде Анелия от племето Ифугао. Хора, забелязали ли сте, че по това време плажа много рядко е празен там? Леле, верно. Предстои съветче. Първия им. Страшно. Нека да покрастите се. Тази вечер мисля, и не само аз, и другите мислят, че силен играч ще бъде изгонен, тъй като мисля, че слабите са си направили някаква коалиция. Остава ли с това, което решихме за кого ще спасиш, на кого ще отнемеш гласа? За доктора? Доктора. Да, супер. Целта ни е да лишим силен от глас, за да може гласовете на слабите да бъдат мнозинство и победите да са малко по-лесни за нас.
Бонток, вие сте на вашия първи племенен съвет. Запалете факлите. Това е част от ритуала на племенния съвет. Огъня символизира живота ви в племето и живота в тази игра. Докато огънят гори, вие сте в играта. Когато вашият огън угасне, животът ви в племето е приключил. Бонток, загубихте играта за неприкосновенност и затова на племенния съвет ще присъства арбитър от племето на победителите. Това е Анелия. Анелия. Зора. 1000 самоличности. Ела при мен и обоснови избора си. Харесват ми 1000 личности на Зоран. Много му симпатизирам. Също така искам да го спася от това, че името му е било в оборот. Най-вече това. И искам до някаква степен да поизравня малко везните между вас. И да остане този, който е достоен, да си тръгне този, който трябва. Много ти благодаря. Моля. Анелия, нали осъзнаваш, че го спасяваш, но го лишаваш от правото да гласува? Абсолютно да. Сега трябва да напуснеш територията на племенния съвет и да се върнеш при своето племе. Тръгвай натам. Бонток, време да гласувате. Вотът отрицателен. Това означава, че трябва да напишете името на човека, когото искате да изгоните. Зоран носи амулет на спасението. Нямате право да гласувате за него, а той ще бъде лишен от правото да гласува. Борислава, ти си първа. Прекалено си тежък, Жоре, за да те носиме на гърба си. Ти си човек, който трябва да си тръгне днес. Бях решил да не гласувам за теб, но ти си най-големият страхливец и най-големият лъжец, който съм срещал в живота си. Такова нещо е недопустимо. Ще взема вота. Решението ви е окончателно. Човекът с най-много гласове трябва да напусне територията на племенния съвет веднага. Ако някой от вас има скрит имунитетен идол и желая да го използва или да го предостави на някой друг, сега е момента да го направи. Добре. Ще прочета вота. Георги. Георги. 2 гласа за Георги. Ванко. 2 гласа за Георги, 1 глас за Ванко. Жоро. 3 гласа за Жоро. Илян. 1 глас за Илян, 1 глас за Ванко, 3 гласа за Жоро. Илян. Илян. 3 гласа за Илян, 3 гласа за Жоро, 1 глас за Ванко. Илян. 4 гласа за Илян.
Следващия глас може да бъде решаващ. Или ще има равенство, или един ще си тръгне. Човекът, който напуска племенния съвет тази вечер, това е... Иляне, това си ти. Вземи си факълта и ела при мен. Иляне, времето се произнесе. Може да се обърнеш към тях и да кажеш последни думи. Ами аз се радвам много, че бях от това племе. Радвам се за повечето от вас, защото станахме с някои от вас много близки. Това е Survivor. Благодаря на всички. Твоя път е натам. Чао. Яд ме е малко, че спасиха Зоран, защото интригата беше дали ще тръгне аз или той. Ако не бяха го спасили, според мен ще стръгне той и аз ще го остана още малко. Играта продължава с острова, в който е Ивана. Бънток, искам да обърна внимание на нещо важно. Времето. Survivor се случват тук и сега. В този момент и в тази минута. Забравете всичко, което е било преди играта. Не мислете за нищо, което ще бъде след играта. Времето е всичко, което имате. Най-ценният актив в тази игра. Вие избирате как да играете. Но помнете, в Survivor течението обикновено отнася към едно и също място. Към дома. А сега се приберете в лагера си.